5 inside step. Раз, два, три, 5, 6, директно open break, 1, 2 и директно тръгвате във вашия, директно тръгвате напред с ръката, с стъпвате и ръката се води. Хоп, ръката трябва да е изправена, за да може тук дамата да се възползва от центробежната сила и от линията на прецелно, за да може да получи точно този момент, когато се гледаше живоскоп, няма значение. Раз, два, три, 5, 6, 7. Стъпките на 5, 6, 7 са така, че да не спрете дамата по време на джиджи-биджи, по време на движението по линията. Имам 1, 2, 3, 5, 6, 7, искам inside, 3, 5, 6, 7, от 2, 3, 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. От тук дигам лактата, не към дамата, дигам лактата, за да може дамата да изстане да го питам, че какво има под него. Идеята е да не водите с лявата ръка, а дамата само да се наведе и вие ловко и зорко, раз, два, три, 5, 6, 7, да измъкнете тацните ръка от там. Имаме 1, 2, 3, без клямпане, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 8, 7, раз, 2, 3, шувира, и раз, 2, 3, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6,